на кефовете на моите! Тежкови, ако ви е заслужи на клетвата от този човек! Защо го удари? Защо го удариха? Защото беше отпред. Само защото беше отпред. И защото не можаха да ударят някой друг. Полицайите ли го направи? Да, само полицайите имат палки. Нямаше да са толкова смели, ако нямаха палки. Лекар! Чакай, бързани лекар има! Чакай, обърнете. Ало! Мъклете с всичките тия камери, бе! Как платете, бе? Цял народ циркът ви, бе! Обади ми се някакъв половин час. Айде, други хора! Айде. Абе, лай, Линек. Да, трябва да... Чакай, за тука е! Дръж това на... Няма за къде, бе. Няма откъде да го става.